Здравейте, скъпи приятели! Сега бих искал да коментирам една тема, която е повдигната от няколко различни въпроса, които сте изпратили. Тя е свързана, разбира се, с освобождаването на Пиер Гасли и заемането на неговото място от Алекс Албан. Като Крис Скил е изпратил въпрос дали е било възможно той да бъде заменен с Дани Квят. А още два въпроса има, които са свързани с това, защо беше избран именно Алекс Албан да замени Пиер Гасли като пилот в Red Bull. Истината е, че ако се погледне броя на точките, Дани Квят спечели повече точки от Алекс Албан в първата половина на шампионата, но най-големия бонус за него беше всъщност Гран Пи на Германия, където той се качи на подиума и взе преднината си като точков актив спрямо пилота до себе си в отбора на Торо Росо. Интересно е това, че отново доктор Марко и целият отбор на Red Bull Racing решиха да направят смяна на пилотите си в хода на шампионата. Нещо, което лично според мен е много спорна политика, защото от една страна напрежението, което сега ще бъде върху Алекс Албан, е огромно. Едва ли той е напълно готов за всичко това, което му предстои на писти, които не особено добре познава. Окей, Спа и Монца са писти, на които се състезаваше в Формула 2 миналата година, но след това Сингапур, Мексико, щатите, трасета, които са много различни, с особена специфика, ще бъде за него много трудно и то отново резултатите му да бъдат сравнявани с тези на Макс, който е интегрална част от гръбнака на отбора на Red Bull. Просто той е човека, около когото в момента се изгражда целият отбор. Така че за него ще бъде тежко, още по-тежко ще бъде за Пиер Гасли, който в някаква степен вече може би вижда края на кариерата си, така както стана с Брендан Хартли, така както стана с Буеми, с Жан-Ерик Верни, така нататък. Един куп пилоти, които изобщо не успяха да извървят стълбицата предварително поставена пред тях за развитие на кариерата им в Формула 1. Не мисля, че това, което става, е добра новина и за Дани Квят, защото в крайна сметка той показа изключителна стабилност, добро израстване. След работата в Ферари на трупа опит има много по-широк поглед върху изобщо начина на работа на Формула 1. Роди му се първото дете, което винаги за един мъж е един допълнителен импулс в живота и вместо да се качи на следващата стъпка, сега той общо взето е оставен във Торо Росо, което значи, че това ще бъде, нали, за него тавана. Тъй, че не знам, аз честно казано си мисля, че това решение е много, много, много спорно, натоварващо реално всички, с изключение на Макс. Нали? Просто той, както самия каза, като коментар на това, което стана, за мен няма особено значение, кой е в другата част на бокса и това е факт, но не съм сигурен, че това, което направиха в Red Bull е правилно. Да видим, разбира се, за Алекс Албан шанс е огромен, защото веднъж в крайна сметка се е отдава подобна възможност, когато направиха размяната на Макс Верстапен с Дани Квят и Макс печели първото състезание, в което участваше в Испания. Нещата се получиха. Дали отново ще има подобен скок, предстои да видим, но си мисля, че честно казано, нито възпитанието, нито характера на Албан показват подобна степен на определеност, на детерминираност, че ще успее да вземе максимум още в първото състезание, в което се качи в отбора на Red Bull. Още повече, че очевидно трябва да се адаптира малко повече към една доста различна кола. Някога Red Bull и Торо Росо беше един и същи автомобил. Когато Себастиан Фетел, примерно, спечели на Монца 2008 година, колата беше една и съща, просто в едната имаше двигател на Ферари, в другата имаше двигател на Рено. Сега не е така. Колите са много различни и ще му е нужен период на адаптация. Не знам до каква степен Алекс ще успее веднага да покаже таланта си. Очевидно е, че той го има, но дали не прибързаха малко с психологичното натоварване, в което поставят върху него,
предстои да видим. Не, че тази новина беше кой знае колко шокираща, защото има и такъв въпрос, нали, дали това е било някаква изненада. Честно казано, особено след изказванията на Хорнер, че Гасли ще изкара сезона в Red Bull, след така една спокойна атмосфера, в която се работеше в последните няколко състезания, изглеждаше, че Гасли наистина ще бъде оставен до края на сезона. И сега това решение идва малко как да кажа, и в противовес с казаното от Хорнер, което улеква пък като позиция онова, което той представя пред медиите. Та, много са темите, но в крайна сметка решението е взето да видим по какъв начин ще се представят двамата, как ще се адаптира сега отново Гасли към една различна кола, ще покаже ли таланта си и факта, че в крайна сметка решението е било грешно. Изобщо ще има ли път отново след това към Red Bull в неговата кариера или просто ще напусне и той Формула 1 след година. Две ще отиде при Пажино в Штатите и така нататък, или в Формула Е. Предстои да видим, но ставаме свидетели на поредна рокада в групата Red Bull. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.